Здравейте! Днес ще си говорим за успешни модели, появили се и реализирани чрез успешни проекти. Един такъв е укрепване на капацитета на ромските родители с цел по-добро представяне на техните деца. Средствата за него са от програма Еразъм Плюс и е реализиран от две организации. Водещата Роза Паркс Фондейшън в партньорство с Българската сдружение Свят без граници Стара Загора. Повече за проекта, за инициативите в него и за успешните модели ще ни каже сега доцент доктор Милена Илиева, експерт и член на управителния съвет на Сдружение Свят без граници. Здравейте! Каква е основната идея на вашия проект? Здравейте! Първо, изключително благодаря за възможността да представим един качествен проект. Последните години все повече проекти са насочени към количествени индикатори, докато тук по програма Еразъм ние имахме възможност в рамките на почти 2 години да работим от една страна с професионалисти, които работят с ромската общност, които са социални работници, психолози, които срещат ежедневни проблеми на терен, да им помогнем да изградат и разширят своя капацитет. Защо изобщо беше създаден този проект? Каква беше основната ви цел? Това е второто ни партньорство с фондация Роза Паркс и бих искала да подчертая, че интересът към него е въз основа на възможностите, които той ни дава. Без бързане, с време за това да надградим, да случим заедно с хората, които обучаваме, фасилитираме, водим. Интересен момент в проекта е това, че той мина през няколко етапа. Първо заложихме на обучението на професионалистите, което беше преведено през 2024 година, в края на месец юли и началото на месец август, и обучихме 26 човека на територията на град Стара Загора и на територията на град Мъглиж, които са психолози, социални работници, които работят с общностите. Интерес представлява нашата извадка от хората, които се озоваха на обучението ни, че само 2 мъже имаме участници. Какви са по професия? Какви са хората, които се включиха в тези обучения? Социални работници, възпитатели, психолози, рехабилитатори, хора, които работят в социалните услуги на територията на община Стара Загора и на територията на община Мъглиж. Какво научиха хората от едни такива обучения? Каква беше ползата, която след това да приложите на практика? Първо, ползата се изяви в повишаване знанията по отношение на социокултурните особености на ромската общност. След това минахме един много сериозен модул, на който и днес все повече е необходимо да се отделя внимание, а именно разбиране и преодоляване на стереотипите, предразсъдъците, дискриминацията. Бих искала да подчертая, че това изобщо не се случи в лекционен вид. Напротив, през тренинги, интерактивни методи на преподаване, обсъждане, всъщност всички достигнахме до едно, че тогава, когато приемам човека не с външния вид, не с видимите белези, а се опитнем да стигнем до неговата сърцевина, тогава социалната работа може да започне. Точно това са хората, които след това пък трябва пряко да работят с родителите. Защо модела беше обърнат? Защо първо бяха хората, които след това ще тръгнат и пряко ще работят с хората, които трябва да обучат децата и да ги направят една пълноправна част от нашето общество? Много добър въпрос и сега ще ви обясня защо. Защото следваха обучение на самите родители. Едно от нещата, с които се сблъскваме, е, че хората не знаят как и към кого да адресират проблема си. Ако ни заболи зъб, ние ще отидем при зъболекар. Ако ни заболи глава, ние ще отидем при още практикуващия си лекар. Понякога проблемите, които има в ежедневието, не знаем към кого и как да ги насочим. Целта на обученията на родителите на деца от ромски етнически произход беше да се ориентират, когато имат проблем, към кого да се обърнат, да доизградим техния капацитет. Проведахме отново обученията в двете населени места, и в Стара Загора, и в Мъглиж, за което имаше добър отзвук и в медиите, за което изключително много благодарим, защото това е още една крачка към победата над речта на омразата. Къде е мястото на вашата организация в целия този процес? Каква е ролята на Сдружение Свят без граници? Специално в този проект и изобщо на картата на неправителствените организации бих искала да подчертая, че ние се захващаме с инициативи, които са интересни, не лесни за изпълнение,
и искаме да поправяме път в трудни начинания. Като едно такова да работиш пряко, директно в ромската махала в Мъглиж с ромските родители. Нека стигнем и до сърцевината на разработения от вас модел – смесените работилници. Ние успяхме да се запознаем малко повече с тях в аванс, но за нашите зрители какво всъщност представляват те? От едната страна са представителите на общността, а от друга страна са представителите на професионалистите. И заедно решаваме казуси. Сблъскването на мненията, виждането реално на практика в гледните точки на двете страни разшириха много хоризонтите и на двете групи. Споменахте казуси. Нека дадем пример с конкретен казус. Конкретен казус – детето бива забравено в детска градина. Възможно ли е това? Възможно е това. Или бива пренасочено към друг автобус, който да го отведе не на място, където го чакат родителите. Напълно реална, напълно нормална реакция е човек да се ядоса. Да, но грешки стават. Когато започнем да обсъждаме, не е необходимо да се стига до бой с личните лекари, до бой с професионалистите, които работят пряко с нас. Какви са поуките, които може да изведем от едно такова нещо и къде идва и ролята на голямото семейство на Еразъм Плюс, което подкрепя едни такива инициативи? Да има повече качествени инициативи. Тези, които дават възможност хората да бъдат развити, да могат да се отпуснат в една много неформална обстановка, да споделят. Да, не сме обучили много хора. Да, не сме обучили много ромски родители, но те са тези, които ще разказват и разказват своите семейства. Те са техните ролеви модели, които ще могат нещата да бъдат една идея по-добри. И утре, в други ден, Еразъм по този начин ще се развива, модела общо достъпен, качили сме го на нашия сайт, може да бъде видян, описане на български, на английски, не сме спестили нищо. Едно от предизвикателствата, с които се сблъсквахме и е редно да го обобщим, е, че групите ни бяха една идея по-големи. Това на момент беше трудно при фасилитирането, но нашето мото е, че когато някой е дошъл, не можеш да го върнеш и не трябва да го връщаш. Как се гарантира тази устойчивост? Вие споменахте, достъпни са всички неща в публичното пространство. Всеки, който се поинтересува от моделите, успешните ви практики, може да го направи на сайта на Сдружението. Но как вие самите гарантирате успеваемост и за напред, че т.е. ние ще видим трайният отпечатък върху едно общество? Трайният отпечатък е, че и децата понякога присъстваха на срещите и работилничките, които правихме. И всъщност те виждат другото. Виждат как на маса, седнали, обсъждайки, хора с различен етнически произход решават заедно. Има ли нещо, което пропуснахме от проекта и от всичко, което сте направили? Може би това, че колкото и да бъде една инициатива на пръв поглед невъзможна за реализация, напротив, неправителствените организации е необходимо да се опитат да намерят пътя за нейното реализиране, да го направят, да изведат модела и да помогнат на държавата там, където тя не може да стигне. Защото ние можем да подкрепим държавата, като неправителствени организации не е необходимо да бъдем неин враг. Ние не сме враг на държавата. И за финал, на кого искате да благодарите за работата по този проект? Вие имате партнираща организация, финансираща орган и най-важното – капацитета на хората, с които успявате да постигнете всички тези резултати. Първо бих искала да благодаря на екипа на Сдружение Свят без граници. Всички хора, които стояха неотлучно в подготовката на документацията, в преводите, тъй като основният език с водещата организация беше английски език. Второ място на хората, които ни се довериха. Тези, които дойдоха на обученията при нас. От страна на професионалистите, от страна на общностите и в Стара Загора и в Мъглиж. На трето, но не на последно място, на общинските ръководства на двете общини, на община Мъглиж
в лицето на неговия кмет Дожо Гавазов, заместник кмет Рени Малева и разбира се на община Стара Загора в лицето на кмета господин Живко Тодоров, на заместник кметовете Надежда Чакърова, Павлина Делчева и не на последно място човека, без който социалните услуги не правят такъв размах през последните години, а го правят благодарение на още една ключова фигура – доктор Антония Тодорова. Много ви благодарим за това участие. Видяхте, разбрахте всички от тези успешни модели, реализирани по проекта Укрепване на капацитета на ромските родители с цел по-добро представяне на техните права, както и на техните деца. Това, което може да обобщим от разговора ни с доцент доктор Милена Илиева е, че моделът е разработен успешно и всъщност социалните работници, психолозите, всички тези хора, които работят на терен с представителите на ромската общност, са тези, от които трябва да се тръгне, да бъде извървян пътя, те да бъдат моста към общността, за да може да се застъпва за техните права. Всички тези модели са достъпни на сайта на Сдружение Свят без граници. Благодарим ви, че бяхте с нас.